Искате ли гурме десерт за минути? Лек, ефирен и мега лесен. Гледайте внимателно. Правим мегле панакота. В касерола изсипваме сметановата смес на мегле и я затопляме на слаб огън за няколко минути. Ето как се е получило! В никакъв случай не трябва да завира. И варете на декорацията. На дъното на купички разпределяме сладко по избор. След това допълваме с сметановият крем. Прибираме в хладилник за 3-4 часа да стегне и финално украсяваме с свежи плодове, шоколад или ядки, кой каквото му харесва. И ето, че нашият фенси десерт е готов за нула време с продукти от любимия ти супермаркет Бурлекс.